Но има един човек, който променя Хипократовата клетва. Има един, дето превръща всяко лечебно заведение в болница. Свети Чук. Това е Чичови Иван Костов. А това е Сергия за домати. Да изкара некой лев. Да дава Бойко Борисов пари, да не иде сама. Именно той през 99-та превръща болниците от социални заведения с държавна собственост с цел номер 1 здраве в търговски дружества, които като всяко такова с цел номер 1 печалба. Тоест приравнява болниците до Сергии, а лекарите пък превръща в еднолични търговци. Да бе! По закон лекара, дето те лекува, трябва да подпише договор с здравната каса, именно като едноличен търговец. Но до какво води това здравеопазването на цяла държава да е 100% бизнес? За четвърт век от тогава имаме 4 отговора. Първият от които е изненадващ. До газария. Един от лекарите, редови лекар, получава, забележете, 57 000 лева месечна заплата. Газария като заплатата на този свеж доктор, който поставя стендове на пациенти, които нямат нужда от тях. Щото логично като търговец, цел номер 1 му е да хлеби дебело. Нема как. Ще трябва да те оперирам, бате, защото Мерцедеса харчи много. Скъпа ли? Слушаме. Пациенти по този начин здрави излъгахте, че трябва да им сложите стентове. Газария като 500 квадратния апартамент за елитни гадженца, разположен на Шанов в болницата. Това са около 500 квадрата. Това са няколко помещения. До него се стига само с един асансьор, който е с чип. Най-голямата изненада се оказва обзавеждането на една от двете бани, разказва заместник-директорът. Ще видите едно доста сериозно джакузи и сауната. Тя си е ползвана. Второ, корупция. Не случайно 95% смятат, че точно с надписвания и не случили се интервенции ни точат паричките. Еми ето ти го бе! Има един черен дроб за 4 чакащи трансплантации. Получава го най-малко подходящия, но пък на най-високо държавно ниво. Извършена и трансплантация от трупан донор на черен дроб на човек, заемащ висок пост в държавната администрация. Той не е бил сред подходящите за този донор. Този човек е бил заемал пост, много висок пост в държавната администрация. Оттам трето страдание. О, страдание в България да видиш. Случай Университетската болница Свети Георги в Пловдив. Махнаха ми марлята. Викам, не виждам нищо. След това разбирам, на окото е било прекъснато кръвоснабдяването. след случай. Извиках ги пак в сестрата, дойде очевидно сънена, а доцентката изобщо така и не се появи цялата нощ. Имате прави дежурният лекар? Да, който ни прие. Всичко от «Що е лека телесна» до фатални случаи. А историята с починалото детенце, то се казва Александър. И пак отиде си ей така, от лекарска грешка и немърливост. И пак баща ми стана с отворени очи и уста и ги виждах как се споглеждат. И пак са родителите на починалото момиченце, което вчера сутринта в 9:30 тук се роди в болницата. Но има и едно четвърто, с което търговията със здраве е характерна. Нарича се безнаказаност. Покажете ми един лекар осъден ефективно в България. Ей така за назидание на всички с мерцедесите. Масово работила така, просто хората са се страхували да повдигнат обвинение на лекар, защото казват, в България осъден лекар няма. Надявам се това да спре. България осъден лекар няма. И отново, вътрешни проверки, аутопсии, проверки от министерството. И все виновен няма. Гарван, околен вади. Съжалявате ли за това, което е станало? Искате ли да се извините на тези хора? Не желая да се извиня на хора. Кажете го в Да, не желая да се извиня на хора. И като знаеш, че по веригата вече са се наговорили. Проблеми няма. Какво да го ето, погледнете, какво да го направим, той човек да го спасим. Отказват ни в болницата да го приемат. Отношението на ниво. Зле са нещата, купи си ковчег. Как да са ти добри резултатите, като си болен от рак? За къде сте се разбързали това да не ви е Макдоналдс? Появиха се твърдения, че това са реплики на персонала към болни. И така 25 години след като Чичо Иван направи всичко търговско, всяка болница в България е болница Чук. Ние ковем вашето здраве. България отново е на черното първо място в Европейския съюз.
Страната ни е с най-ниска продължителност на живота в Съюза. Очакваната средна продължителност на живота в България се е сринала с година и половина. А Хипократовата клетва, с която се клеха, стана Костовата. Заклевам се в името на парите. Всеки здрав, болен да изкарам. Да му предписвам само лекарства от на компанията, дето ме води на симпозиуми в Бали. И да използвам най-скъпите пътеки на здравната каса. Богатия с усмивка да обслужвам, а на бедния да казвам богат да стане. В България осъден лекар няма. България осъден лекар няма. Въпрос. За колко дни смятате, че се прави аутопсията на Марин, която да даде отговор на въпроса какво е причинило смъртта му? 2. Не. 5. Не. 10. Не. 20 дни. Не. От смъртта на детенцето са минали 22 дни. И когато Арша ги пита къде е аутопсията и казват: Ами, ще почакате още. Не знаем точно колко. А кой смятате, че ще прави аутопсията в Пирогов? Експерт от чужбина, така че да е независим? Не. Служебно назначена комисия от министерството? Не. Правят си я самите те. Техен доктор. Смятайте колко обективна ще бъде. Гарван, око не вади. Тези, които не предприеха абсолютно никакви мерки за моето дете и го оставиха просто да умре и да е в агония пред очите ми, да умира пред моите очи. Сигурна съм, че вие може би не спите спокойно, а може би пак спите, парите може би ви топлят. Силно се надявам да бъдете свалени от местата си и да получите заслуженето си от закона. Да, това няма да върне детето ми, но поне аз ще мога да спя спокойно за това, че хората, които убиха Марин, не са на местата, на които работят в момента и няма да убиват повече деца.